Ajde se, fări камъни. Давай. Сега аз. Айде. Аз мога да бъда от тебе. Фърме камъни. Айде, а ти пак. Айде. Добре, фърли камъни, хайде. Айде. Дай фърли по... Е така. Не е така, те ме удариш. Добре, хора. Не можах. Не бе! Не бе, молко е. Бухване. Бе, нищо не стана. Не! Не бе, фали камъни об водата. Виж колко чиста водата, хора. Успях! Така не се фърля камъни, бе. Намерих нещо, хора. Айде да фърме малко и да се прибираме, да ядеме чипс. Още малко да фърме камъни, Денис. Добре, още малко фърли камъни и да се прибираме. Опа! Добре, внимавай да се удариш. Бавно го фърли. Браво! Сега да се прибираме. Това ми беше видеото. А му си моя TikTok, моя Instagram. Кажи чао!